Джедайчета, джедаи и джедайки, нека силата бъде с вас. Тук кръвоизливите се разнесоха доста, съвсем малко остана. След 3 дни влизаме на операция. Има някакъв спад в обемите. Тая ръка почти не я ползвам. Не мога да стегна даже нито бицепса, нито трицепса. Усещам болки и опъване. След последната тренировка за крака имам страшна мускулна треска. Явно бая съм си починал след контузията. Благодарим на спонсорите, Островите естествено, Техномикс и сайта Густо с новите фъстъчени. Те не са фъстъчени, но са шоколадове, кремове с фъстъчен привкус. Много са интересни. Имате в сайта Густо 10% отстъпка с промокод Abnormal. В Острови 15% с Abnormal промокод. Надявам се, че ви предлагам продуктите, които наистина отговарят на качеството си. Цените са уникални. Днес ще ви покажа какво мога да си позволя да тренирам като горна част, за да поддържам някаква форма. Ще започнем с гръб и бицепс. После ще направим малко гърди и рамо. И съответно, може първо и корема да покажем. Да, малко корем. Най-накрая ще се кача да направя малко кардио. Мога да го освободя Петър да си ходи. Вие тука ли сте? Тука ли сте? Що си играеш така с обектива и не му оставаш да се приближавам? Достатъчно близо, не знам. Не сменяйте канала, останете на тези частоти. Корем, комбинацията Ладинко. Той наклон е добър. Намираме се в King Kong Gym Banke. Правиме контракция в средата и след това изправяме нагоре. Като допълнително стягаме корема. И 10 цели. И 10 къси в контракция. И накрая ни странични махове за страничната мускулатура, като съответно става ръка само с рамото. Гръб. Много интересни неща. Може да ги приложите почти навсякъде, дори за начинаещи са много подходящи. Хиперекстензията, разбира се. Някой каза, че само кръста му товари, има. Това е защото се клати прекалено много, изнася тялото назад. Изтегляме ръцете напред, стягаме гърба и после повдигаме. 10 на 2 такта, 10 цели и 10 правим с диска. Както каза Ганчев, тя природата си го измислила. Това е мястото да се хваща диска, но не. Ние си го правим нормално. Изтегляме нагоре, стягаме и се изправяме. Дай близък кадър сега, на земята обаче. Ей така газарите си остават диска. И между другото, след тази тренировка за крака ми се върна апетит. Така че ако искате да качвате килограми, ако искате да растете, тренирайте крака. Много е яко. Особено качествено, ако ви тренирате, да повишите дебита на работа на сърцето, интензивността на движението на диафрагмата. Много помагат тези неща за физическото здраве и за, как да го кажем, айде, да. Интензитета на тренировката се повишава, съответно разхода на калории и ви идва апетита, огладнявате повече, качвате килограми. За момента не ползваме ластици, понеже наистина и в негативната част на движението участват, примерно за сгъване на бицепс дори. След това се участват и антагонистичните мускули. И за момента изпитвам определен дискомфорт. Ластите ще ги включим след
след операцията. Изтегляме лактите на високо, назад. Стягаме гърба и дигаме нагоре. За момента успявам да се подпра на ръката, но до там нямам сила да натисна, да разгъна. Това ще се оправи. Сега ще включим още едно движение. Да видите докъде мога да си ползвам ръцете. Успявам да правя малко набирания, обаче с опора на краката. Ето тук, в тая позиция, се виждат разликата в двата трицепса. Един е малко по-изтеглен надолу. Вътрешната глава, която е в лявата ръка, я няма. От тук мога да си позволя единствено и това да правя. За гръб. Като горе задържам, без да стягам ръцете, понеже усещам болки точно в залавното място на трицепс. Де-факто с тези движения успявам да поддържам тонус в латисимусите отзад, широчина, мисля с тези набирания, с гребането и с хиперекстензията. Обхващаме почти цялата дължина на латисимуса, широчина е вътрешната и долната част. Като за поддържане е добре, това се опитам да го правя около два пъти в седмицата. И веднъж крака или два пъти, пак може да поддържаме някаква форма. Още една серия, само за гръб. Каква мускулна треска имам на краката, е ужасно. Някой като гледаш, каже, той си ползва съвсем ръката, няма проблеми. Абе, не е съвсем. Хубаво е да не спирате при контузия съответно. Или при мен не е чак толкова тежка. Даже от това, което се вижда, някои хора ще се решат, че не е, може да не се оперират, че не е нужно да се оперират, ама има движения, които наистина са ми доста. Нали, не ми променят съществено начин на живот, но е неприятно да усещате слабост, когато искате да затворите един прозорец или да се обуете чорапите нагоре. Така че дори по-слабите, по-незначителните контузии е добре при възможност да се предприемат адекватни мерки. Нали, ако не е по-голяма контузията, е хубаво да се опитвате да тренирате. Дори да е скъсана гърда или нещо друго, не дай си Боже. Поне кардиотренировката, коремни преси, нещо, което, нали, ще успява да завърти сърдечния поток. И контузените места, където има и кръвонасядане, ще помогне да се разнесе това кръвонасядане. Ще се оросяват тъканите, които са засегнати и възстановяването ще е по-бързо, така че каквото може да тренирате и да се раздвижвате след контузии, го правете. Отиваме да правим гърди, рамо и бицепс. Почнахме ли? Чакай, че. Аз лекичък, гледай как повдигам уредите. Това, което мога да правя за гърди в момента, между другото пробвах с свободни кабели, никакъв шанс. Щеше да ми свърчи ръката. 10 секунди контракция, 5 бавни негативни, 5 бавни позитивни и 10 нормални. 7, 8, 9, 10. Това е комплексчето, което в момента мога да си позволя за горна част на тялото. Опитвам се да ги разделя гърди, гръб, рамо. Мога и малко бицепс да сгъвам, обаче самото сгъване от средата нагоре ми е доста неприятно. Ще го пропуснем. А пък и се поизморих. В описанието под видеото ще има линк към курса, който направихме за тренировки с ластици, без ластици. Малко повече обяснения за суплементацията, медикаментите, възстановяването, как да комбинирате упражненията и мускулните групи в сплитове. Под видеото ще има линк, така че за повече информация може да го посетите и да решите дали ще ви бъде полезен втора серия. Увеличаваме тежестта на 45, 10 секунди контракция, 5 негативни,
5 бавни позитивни. Две. И 10 много бавни. Не. 10. И между другото, разбрах кой е най-добрият начин за справяне с депресията. Тренировка за крака. Всичко ти се оправя после. Апетитът ти идва и настроението. Само единствено не ти се сяда никъде. Обичаш да седиш прав. 8, 9, 10, 8, 9. Много готино. След операцията вече, след като свалим шината и там гипсове, превръзки и така нататък, ще започнем с леки тренировки, естествено с ластици вече. Ще отидем на една процедура, физиотерапия, да придобием представа точно какво искат от нас. И оттам нататък ще започнем с импровизациите. Ще видим де. Като цяло разкъсването е частично, така че може би възстановяването ще мине доста по-лесно. Имаше момчета, които ме бяха писали, че са имали разкъсвания на бицепси след операция. Хубаво е да ви свалят конците, а не да свалят превръзката. Има няколко процедури, които минават по здравна каса като цяло физиотерапия. Те са с електрошок, имат различни упражнения за разгъване постепенно, отваряне на ъгъла на самата става, понеже от дългия престой в шина. Самите движения в началото ще бъдат доста болезнени, тъй като самите сухожилия губят еластичност. Така че, за да успеете по-лесно да се възстановите, просто се опитвате след като свалят шината и всички нали, обездвижващи приспособления, съвсем леко да правите къси движения. Но се доверете и на специалистите, отидете на някои процедури физиотерапия. Те пускат електрошок, такива електрошок, електромускулна стимулация, за да се повиши тонуса в мускула. Най-лесното, което може да направите е да пробвате да стягате мускула леко и да задържате в контракция няколко повторения, така 20-30, колкото може повече да се насочи кръвния ток и лека по лека да започнете да движите ръката, но до позициите, в които не изпитвате голяма болка. И в последствие това положение става все по-голямо, нали? В един момент движенията ще станат съвсем нормални. Да увеличим още малко. Последна трета серия. 10 секунди контракция. 5 негативни. 5 бавни позитивни. 10 нормални. 1, 2, 9, 10, 5, 6, 7, 8. Следващите видеа, докато съм превързан още, ще направим няколко кулинарни влога с рецепти, интересни ястия, как да си направите личното изчисление на нутриентите, протеини, въглехидрати, мазнини. Ще ползваме естествено някои от уредите на Техномикс. Задължително най-важното е, че ще има десерти. Естествено с продуктите от сайта на Густо. Има много готини шоколадови кремове с добавен протеин. Благодарим на спонсорите Островит. Най-вероятно ще ползваме някои от техните протеини, за да си направим много диетичен и вкусен десерт, протеинов. Така че абонирайте се за каналите Abnormal Official, Abnormal Podcast. Коментирайте, споделяйте. Аз се качвам за 20 минути кардио и очаквам коментарите отдолу с отзиви за продуктите на Густо, примерно. Бабо, бабо, хапни, бабе, хапни. Хапни още една корабийка, бабе, съм ти приготвила на диета. Стига с тези диети, бе. Вижте, цели обвържите си станал. Какви са тези диети? Грозна работа. Какво всичките са харесвате? Слаби едни, с усни, с... Вените ви изкочили. То не приличате на хора. Така, както споменахме преди време, някъде в интернет пространството, хубаво е да затоплите центъра на терморегулацията, който е отзад малкия мозък, за да бъде ефективно кардиото. Дигаме наклона на 10,5, скоростта на 3,5 и за момента правя само около 20-30 минути кардио, колкото да задвижа кръвотока. Добре, нали затоплихме център на терморегулацията сега? Защо сваляш кръв?
И това ли ще го правим само за зрителите? Или ще му оставиш да се направи кардиото толкова? И после, що не мога да се лет тениската? Ами що, защото е такива. Само саботират подготовката. Станаха звезди и си повярваха, забравяха откъде тръгнаха. Забравяха как тренираха в Студентски град на времето. Сега си помислиха, че станаха известни. Край-край. Край-край. Страшна трагедия, човек. Очаквайте скоро да съобщим в коя медия ще започне да се излучва част от нашите видеа. Нов бранд хранителни добавки, който се произвежда в България с благотворителна кауза. Благодарим на спонсорите Technomix, Островит, Гусо с шоколадовите кремове. Най-вероятно скоро ще имаме още един партньор с най-ароматното и вкусно кафе. Все пак, нека да оставим някаква малка изненада за аудиторията. Следващото видео вече най-вероятно ще съм превързан, но пък ще наблегнем на кулинарните изкушения. Споделяйте видеята, коментирайте, може да ме храните, естествено да не ме храните. Но пък, ако искате нещо да наблегне, може да в коментарите. Естествено ще канем и още гости, много интересни, съответно, за да може да дигнем интереса и към медията, в която ще участваме. Така че нещата те първа ще станат интересни. Аз да сега оставам на скучното кардио, да се разхождам тук. Ай, лято идва, все пак. Много е важно да правите кардио. Не знам кой ви е излагал, че кардиото не помага, но много помага. И без него не се случват нещата, ако не искате да седите гладни, да. Аз с една от максимите, която съм ползвал е вдигам енергоразхода, за да не се налага да намалям енергоприема. Мисля, че има логика. Ако не се стои гладни, тренирайте повече. И в интерес на истината, не губите мускулна маса, напротив, губите повече мазнини и изглеждате доста по-добре. Стия толкова. Айде. Петър се изпотил вече да държи тая камера. Качил се е тук на другата пътека, сега ще му натисна старта, да го видим как ще се справя. Чао!